Вече във втората част на нещо издание на Бизнес Дели. При нас е колегата спортен журналист Илян Койчев от сайта GONG.BG. Здравей, добре дошъл, радвам се, че си тук при нас. Здравей, Митко. За мен винаги е удоволствие ти гостувам, тъй като, както знаеш, от нашите разговори винаги излизат доста интересни неща. Сега ще видим, може и някоя новина да излезе. Ами, обикновено така ни върви, така че да видим този път какво ще предложим на уважаемите зрители. Напага се намираме на новия футболен сезон, на подновяването всъщност на футболния сезон, обаче се намираме в една малко по-деликатна ситуация, тъй като ясно е на всички, фокусът е насочен не толкова към спортно-техническата част сега през тази зима, а по-скоро поради редица обстоятелства към други фактори, най-вече към футболен клуб Левски, който се намира в една странна ситуация, ще определя по този начин, защото не знам точно как да я характеризирам, странна ситуация, някакси в един разкрач между това да има един наистина солиден собственик в последната година, година и нещо, който очевидно положи усилия този клуб да бъде стабилизиран. От друга страна обаче, там неяснотата дали той ще продължи да финансира клуба е изключително огромна. Това ли е всъщност голямата тема на тази зима в нашия футбол и някакси това измести всичко свързано с спортно-техническата част? Ами, ако си следява, ти следиш всъщност медийния поток около българския футбол, всъщност нямаше никакви други новини, всичко си беше спокойно. Е, имаше в началото на годината брожения около това, кой трябва да бъде справедливият футболист на годината, дали Антон Недялков или Димитър Илиев. Да. Там имаше някаква динамика. Някаква закачка, може би, беше. Да, някаква закачка, но иначе, ако не се бяха случили тези неща, които нямат нищо общо с футбола директно, може би нямаше да се говори толкова много и за Левски като цяло. Като в футболен контекст нещата при Левски изглеждаха много добре. Тимът като никога има стабилен състав, добра сплав между играчи и треньор. Да, бе, нямаше идеи да се махат треньор, нещо, което те правяха. Точно така. Почти постоянно в последните години. Точно нямаше така. Изходящи трансфери. Абсолютно, вземи думите от устата, на всичко отгоре имаше входящи трансфери, за които бяха инвестирани трансферни суми, което знаеш, че и нашите зрители знаят, че у нас обикновено само Лудогорец и ЦСКА от елита го прави, нали, с някакви изключения. Но Левски купуваха футболисти. Левски купиха дори сега футболист от Холандия. Ще си говори малко по-късно, да. Предпомня в нашия разговор за това. И изведнъж от нищото Левски изпадна в това свръхразкрачено положение, за което ти каза. Да кажем някакви факти. Да. Все пак. Генералният спонсор на Левски обяви, че в този момент няма как да издържа клуба по начина, по който го е правил до сега. Каквото и да означава това, тъй като сметките са запорирани. Сметките на генералния спонсор. Да. От Левски обаче казаха, че техните сметки пък не са запорирани, което е нормално, тъй като те не са страна в това разследване. Абсолютно, и да. Така нататък. Изпълнителният директор на Левски Павел Колев заяви, че в касата на клуба все още има пари, което е важно. За покриване на текущи разходи, тъй като около организацията на мачовете също има разходи, не са само заплати и разходи за така осигуровки. Така и то не е никак малки в никакъв случай. И в предстоящия след седмица матч с ЦСКА, вечното да, дерби, буквално една седмица, ще се наложи наем на националния стадион. Нещо, което нашите зрители може би знаят, може би не знаят, но се изисква една петцифрена сума, за така да наемеш националния стадион за един ден като начало. Така че в Левски в момента има пари, в касата на клуба някакви пари, но предвид, че господин Колев, изпълнителен директор, каза, че месечната издръжка на клуба излиза между 1,5 млн. И 2 млн. лева, колкото и много да са тези пари, няма да стигнат много дълго време. И там вече се появява въпрос, ще има ли нов собственик, как изобщо се финансира този отбор. Това са много неизвестни, които може би никой не разполага с тази информация към настоящия момент. Мисля, че зрителите точно на твоето предаване знаят, че едни акции, тъй като все пак Левски, както всички футболни клубове по закон, е акционерно дружество. Едни акции не се взимат като едни домати и не се местят просто от една турба в друга и така нататък. Собственик на акциите в момента е господин Попов, който според официална информация от главния прокурор също е задържан. Да. И т.е. в този момент акциите като собственост са замразени, т.е. те не могат да се променят, да променят своя собственик в настоящия момент. Така че от тази гледна точка собствеността остава същата при тези обстоятелства. В Левски финанси могат да влязат при наличие на нови спонсори.
И настоящия спонсор се оказа, че е давал пари в клуба под формата на дарение. Да. Също така, т.е. трябва да се намерят фирми, които да подпомогнат Левски. Не знам дали не е във възможности настоящия главен спонсор по някакъв заобиколен начин, т.е. например чрез дарения, чрез свързани фирми, да успее да подпомогне, тъй като едва ли всичко е запорирано. Това е нещо, за което може да гадаем. Така е, но да, това е по-скоро сферата на спекулациите. Да. Ако все пак се върнем към спортно-техническата част, защото и тя е изключително важна, макар че, както споменахме, някакси не обръщахме много внимание в последните месеци. Кое беше най-интересното през тази зима и всъщност на прага на новия сезон, как влизат нашите отбори в него? Аз между живото все пак съм си подготвил, тъй като много хубави цифри съм си подготвил, да, за Левски, ще обърна внимание малко на предходния въпрос, тъй като Левски в момента, независимо от проблемите с собствеността и парите, Левски все още е много дългове. Това е един проблем, да, който всъщност... последната една година те бяха чувствително. Да, преди една година намерих официална информация, че общите задължения, поне според годишния финансов отчет, са били 24 милиона лева и половина. Като от тях задълженията към НАП тогава са били около 6 милиона и половина лева. Впоследствие през месец октомври излиза информация, че те са намалени до 5,4, а сега в официалното обращение на настоящия собственик на клуба до медиите казва, че те са 5 милиона, което средно, също така те казаха, че са платили сега последна вноска от 144 хиляди лева към НАП, което съвпада с моите сметки, че те средно месечно са превеждали НАП между 100 и 200 хиляди лева по това сключено споразумение. Но тези задължения остават, както и към различни други контрагенти. Тоест, в един момент се задава въпроса, ако Левски не може да продължи съществуването си при този собственик, дали, и ако не се намери друг, дали не трябва да се помисли за ново начало, което подеха много футболни клубове през годините. И това е болна тема, защото много хора асоциират с слагане на тирета и така нататък. Сега много хора ще няма да приемат добре това, което казвам, но факт е, че това е една болна тема и футболните фенове в никакъв случай не биха позволили такова нещо. Това е, може би, най-крайният вариант. Фактологията показва, Митко, че от 1999 година насам, когато футболните клубове са задължени вече по закон да се преобразуват в акционерни дружества според търговския закон и закона за спорта, е факт, че три клуба в настоящия елит са запазили единствено търговското дружество. Точно така. От тогава това са Левски, Славия и Черноморе. Останалите са били създадени след това, например, като Арда Кърджали. Да. Други са били преформатирани, сляти, вляти, така е, да, привнесени. За всички отбори. Но Левски може да излезе от тази класация. Но дали пък няма реална нужда от това? Да, въпрос вече и на какво означава това ново начало и как ще се случи то, но да, това е една друга... Но в контекста на футбол, все пак да си поговорим малко да, и за футбол. Да, така е, важно е, защото и там има много пари, ако погледнем включително към спортно-техническата част, там има сериозни трансфери, има едно участие на Лудогорец в европейските клубни турнири, за щастие успяха да минат и през така една сложна група и пролета също да участват, т.е. една наситена пролет ще има. Ще има сити на пролет, всъщност участието на Лудогорец в Лига Европа се подновява също доста скоро. Да. Буквално седмица и по-малко след старта на шампионата, по-малко седмица, четвъртъка след това, да, след старта на шампионата е домакинство срещу Интер Милано. Интересно покрай този мач, тъй като сега говорим за него, е, че според мен е в Италия много подценят Лудогорец. Интер в момента си гони титулата в Италия, да, хвърля много пари. А Интер като цяло, според мен, няма интерес към тази купа чак толкова сериозен. Да, освен това имат уникална ситена програма, мачове с Милан, с Наполи, с Ювентус, да, с Лацио в този период, така че мачовете с Лудогорец са им най-малкия проблем и според мен ще има подценяване, от което Лудогорец трябва да се възползва. Ако забелязваш, както сигурно забелязват и уважаемите зрители, в медиите като никога не се говори толкова гръмко за отстраняване, да се правят геройства в българските медии. Да. Тоест, минимален е към момента, спрямо предишни сблъсъци на Лудогорец големи отбори към този мач, което е изцяло в полза на Лудогорец. Което е полза, да, напрежението не е толкова засилено. Точно така. И все пак отбор на Лудогорец за последните години покачи летвата, така да се каже, което
Разбира се, даде възможност много пъти, когато те не са успявали да победат един и друг отбой, хората да бъдат разочаровани. Всъщност говорим за доста сериозни европейски отбои. Точно така. И в препратка отново към въпрос, който все пак ми зададе, Лудогорец демонстрираха самочувствие на трансферния пазар. По-скоро не искам да кажа, че демонстрираха самочувствие в настоящия си отбор и заради това не хвърлиха много пари на трансферния пазар. Нито много пари, нито от гледна точка на количество на играчи. Те закупиха само един футболист. А това е бразилецът с немски корени или германец с бразилски корени, да, зависи от гледната точка, Каули, който дойде от първа Бундеслига. Да, такива трансфери не се правят често. Точно така, сумата не бе разкрита официално от двата отбора, но според информация на Кикер, което е престижно немско издание, тя е на стойност, т.е. трансфера е на стойност около 500 000 евро. Пазарната цена на Каули, според престижния сайт Transfermarkt, е 1,5 млн. евро, което означава, че Лудогорец, очевидно, ако са дали толкова пари, доста добра сделка се направи. Какво случва с другия, третия голям отбор у нас, ЦСКА? ЦСКА, между другото, направиха нестандартна трансферна зима, но е важно уточнение се пак да кажем, че у нас трансферният прозорец е още отворен. Да, точно така. Това е много важно и тепърва продължава евентуалната селекция. Почти до началото на шампионата, мисля, че... Аз мисля, че е след началото на шампионата. Да, в края на месец февруари приключва... Точно така, да. Но при нас, ако зависи от футболните клубове, при нас ще е денонощно, постоянно, целогодишно, точно така, тъй като виждаш, че у нас селекция се прави основно със свободни агенти, да, и затова и трансферния прозорец не ги каса особено. ЦСКА се обърнаха към вътрешния пазар и дадоха трансферна сума за футболисти от българското първенство и то трансфер, който се осъществи, който се договори още преди отварянето на прозореца. Говорим и за нападателя Ахмед Ахмедов, да, от Дунав Русе. За който имаше интереси от други отбори на живота. От други отбори в топ-3 на България. Да. Неговият трансфер е на стойност 60 000 евро според информация от българските медии, което е доста солидна сума. При това отиваш в отбор, който се бори за своето оцеляване и знаем, че също е в недобро финансово здраве. Точно така, така че тези пари са им дошли доста добре. Интересно е, че ЦСКА почти компенсира тази продажба, т.е. това закупване с продажба от среща, като пратиха за приблизителна сума Стойчо Атанасова в Арда Кърджали, което е още по-любопитно, още един вътрешен трансфер на солидна стойност. И да говорим все пак за най-големия вътрешен трансфер, който за мен е една особена изненада и той е свързан с Левски. И това е закупуването на Деян Лозев от, да, Арда Кърджали за сума, която официално не е разкрита отново по обясними причини. Сега ще ти кажа какво се пише в медиите. 150 000 евро, 250 000 евро, 360 000 евро. Според Transfermarkt сумата е 300 000 евро. Говорим за футболист, който е на 26 години. До момента не е записал нито един мач за националния отбор на България. Наскоро бе извикан, за да попълни групата, но не е осъществил още нито една минута на терена. Няма опит в отбор от топ 6, игра в тимове като Хасково, като Любимец. И... Реалистични са тези суми, защото някакси на фона на цялото състояние на нашия футбол, на фона на това, че наистина голяма част от клубовете не можем да кажем, че са в най-добрата финансова кондиция, такива суми звучат доста внушително. Звучат наистина доста внушително, но знаеш първо, че когато кажем сума по някакъв трансфер, т.е. примерно 300 000 евро, тази сума не се изсипва, да, от раз с една вноска, с едно плащане. Често тя се разпределя в едногодишен период или в по-малки траншове, например, но тя не се изсипва от раз. Освен това, може би в тази сума са заложени някакви бъдещи клаузи. Да, при спечелване на дадена купа, да кажем, или подобни неща. Така че подозирам, че може би има нещо такова, но знаем, че у нас е доста нетрадиционно, що да, се касае. Да, и е доста мъгляво по отношение на тези данни, кой точно за каква сума е закупен, което е, разбира се, минус, защото такива хора като аз не могат да правят адекватни анализи. Точно така. Един интересен трансфер, който се осъществи буквално в последния ден на западноевропейския трансферен прозорец, който беше 31 януари, това е преминаването на Димитър Велковски от Славия в белгийския елитен Серкъл Брюж. Пореден трансфер на Славия. Да, Венцислав Стефанов за първи път доказа, че един футболист, който никой не подозираше, че може да бъде продаден, бе продаден в Белгия, в Западна Европа. Така ние имаме футболист там за първи път от доста време в елита. Сумата отново не бе разкрита, но местни издания казват, че тя е за 150 000 евро, което за футболист като Велковски, който също не е първа младост, не е и стар, но звучи доста добра.
И все пак, ако погледнем наистина към, така, към този сезон, кои ще бъдат най-важните теми и кои ще бъдат най-важните елементи? Състоянието на Левски или това, с което започнахме? Това, което ще направи Лудогорец в европейските клубни турнири? Кое ще бъде всъщност хайлайта изобщо на тази футболна пролет? Знаеш, и всъщност хайлайта, т.е. най-важният момент ще бъде след пролета и ще бъде по-скоро в началото на лятото, когато ще се избира нов президент на Българския футболен съюз. Знаеш, че от това зависят много неща всъщност. Но хайде да кажем, че друг момент всъщност ще бъде отново не върху клубния футбол, ами представянето на националния отбор. Предстоят... И имаме шанс за европейското, колкото и... Ами два мача ни делят. Колкото и абсурдно звучи. Точно така, два мача ни делят и то именно, че странната ситуация се допълва, че и двата са на наш терен. Сигурно е, че и втория матч ще бъде на нашата. Абсолютно е сигурно това нещо и се изясни още при теглянето на жребия. За това няма ясноти. И да кажем, че все пак матчът с Унгария ще се играе 99% на националния стадион Васил Левски. Имаше спекулации за Скопие, за Букурещ, за Белград и така нататък. Имаше драма с това, че в момента не е сигурно кой орган трябва да издаде този лиценз за безопасност за провеждане на спортни мероприятия, но доколкото знам, това е изговорено между Министерството на младежта и спорта и Българския футболен съюз и този проблем ще бъде поправен и ще се представи необходимия документ до УЕФА. Така че просто медиите се възползваха малко от... от това, че няма яснота в момента и внесоха малко шум, но реално проблем няма. Минутка до финал, за съжаление времето ни притиска, както винаги при нас. Мъзичко лети, но всъщност може би да си пожелаем фокус наистина да се насочи по-скоро към спортно-техническата част, да се говори за играта, за футбола, за качествата на играчите и на отборите, толкова за такива неприятности, било то финансови или от друг характер, такива, каквито наблюдаваме в част от отборите. И футбола да ни носи само положителни емоции. Илян Койчев ни гостува, колега журналист от GONG.BG. Толкова с днешното издание Бизнес Дейли. Останете с телевизия Европа.